Реален шанс млади хора да останат в Видин, вместо да емигрират. Младите ще имат шанс за кариера у дома, в туризъм, култура, технологии. Дивидендите ще носят стабилен доход на семействата. 4. Транспорт, таксита, малки туроператори. Увеличение на курса, нови микробуси, лодки по Дунав, нови фирми. Приходите могат да скочат 3-4 пъти. Това ще позволи нови улици, инфраструктура, болница, детски градини. Реален шанс млади хора да останат в Видин, вместо да емигрират. Курса, нови микробуси, лодки по Дунав, нови фирми. Приходите могат да скочат 3-4 пъти. Перфектно! Нека разгледаме сценария Супер пробив, където Видин успява да пробие не само в България, но и навън. Това е по-смела визия, но не е невъзможна. Особено с бранд като Видинска вода и туристически пакети, които включват Дунав, Магура, плюс Баба Вида, плюс минерални бани. Супер пробив, международен сценарий, 10 години. Видинска вода, международен бранд, бутилки с специален дизайн и етикети Магура Спринг, Траянус Спринг, Дануба Уелнес. Износ за Германия, Австрия, Румъния, Гърция, първо Балканите, после СС. В рамките на 10 години 50 милиона литра годишно, 0,6 на евро по литър, 30 милиона на евро година оборот. Печалба 10 милиона на година след разходи. Туризъм от регионален към международен. Дунавски круизи, самолети от София вие на Букурещ директно до Видин. Туристи от сегашни 100 000 до 1 милиона годишно, сравнимо с Банско. Среден разход на турист 400 евро, 3-4 дни престой. Общ оборот 400 милиона евро година. Не само дружеството, но и всички местни бизнеси. Този изкуствен интелект мога да помогне много, ама трябва някой да мога да му зададе правилния въпрос. Ако притежаваш 100 акции, 100 000 евро дивиденд на година. Само от дивиденти, без да броим покачването на цената. Цена на акция след 10 години. Начална цена 33 евро акция, при капитал 1 милион евро и 30 000 акции. При пазарна оценка 600 милиона евро. Деск с печалба консервативно. 20 000 евро акция. Това е ръст от 600 пъти за 10 години. Ползи за гражданите. Всеки акционер – стабилен доход. Реално втори доход за семейство. Общината 25% от акциите, 7 пълнона година за социални програми, здраве, стипендии. Видин става малка Женева на Дунав, известен с вода, туризъм и култура.